Здравейте! Вие сте с Науката не спи, а днес ще ви разкажа за едни малки, но изключително смели птички, които крадат материали за гнездата си от най-неочакваните места и как хищникът се превръща в жертва. Вероятно всеки, който си имал взимане-даване с чайки по родното Черноморие, чудесно знае, че кражбата никак не е необичайно поведение при птиците. Някои от тях даже са доста смели и дръзки в това. Макар от край време да е известно, че шарените лъскави и метални предмети често привличат вниманието на някои птици, има и такива, които се вълнуват от нещо съвсем различно. Животински косми. И то не какви да е, ами такива от собствените им врагове – хищниците. Косми от различни хищници са били открити в гнездата на много видове птици, като се смята, че там те осигуряват топлинна изолация при мътенето на яйца и отглеждането на малки. Всъщност, събирането на косми и козина е широко разпространено поведение при много птици, чиято основна цел е да се осигури топлинна изолация и комфорт на яйцата и малките, които в ранните етапи на живота си нямат оперение и затова са много уязвими. Доскоро се е смятало, че те си набавят тези косми от мъртви животни или парчета козина останала при линеенето, което представлява смяната на козина между летния и зимния сезон. Но изглежда това не винаги е така и в стремежа си да повишат шанса за оцеляването на малките си, много птици прибягват към директна кражба. Ново научно изследване, публикувано наскоро в престижния журнал Ecology, показва, че птиците не само събират косми, но и нерядко ги крадат директно от собствениците им. Поведението е известно като клептотрихия, което идва от гръцки – клепто, крада и трих – косъм или коса. Това е сравнително малко изучен аспект от поведението на птиците, който обаче е много добре документиран в кадри събрани от общността на любителите орнитолози. Учените са анализирали кадри буквално от десетки клипчета в YouTube. Представете си малка птичка, която дръзко се спуска върху нищо неподозиращ хищник, сръчно отскубва няколко снопа козина и отлита с човка пълна с косми, като това се повтаря многократно. Жертви на смелите набези на пернатите крадци са кучета, котки, еноти, лисици, мечки и други хищни бозайници. А понякога дори и хора. Ау! Ау! В повечето от заснетите случаи хищниците дори не реагират, тъй като крадците на козина внимателно избират момент, в който животните почиват или спят. В други случаи все пак деянието видимо подразва жертвите, но те рядко имат възможност да реагират на внезапното оскупване, което нарушава техния покой. Учените са установили, че това агресивно поведение е много по-често срещано при птиците в умерените зони, което ни навежда на мисълта, че водещата роля на събраните косми е все пак за топлоизолация. Един от най-честите участници в подобни кадри е двуцветният качулат синигер, който обитава Северна Америка. Но подобни прояви се наблюдават и при други техни роднини. Повечето представители на семейството на синигерите гнездят рано през пролета в умерените ширини, където температурата, особено нощем, както знаете, може да падне доста. Затова поддържането на гнездото топло може да е критично важно. Но защо им е на птичките да поемат целият този риск, атакувайки животни, оборудвани с остри зъби и ногти, които могат с лекота да ги разкъсат, при условие, че има и други материали с неживотински произход, които имат сходни термоизолационни качества? Една от теориите е, че миризмата на хищник в задигнатата козина може да отблъсква други хищници. Например, друг вид птица, качулатата тиранова мухоловка, гнезди в хралупи, като постила гнездото си с, забележете, кожи от змии. Докато растат, змиите периодично сменят повърхностния слой на кожата си, както добре знаете, а оставените кожи се използват и за отбелязване на тяхната територия. Затова наличието на змийска кожа в гнездото може да обезкуражи потенциален хищник, предотвратявайки грабеж. Африкански чинки пък поставят изпражнения от хищници в гнездата си, вероятно с сходна цел. Друга теория е, че миризмата на хищник може да отблъсква паразитите, които могат
много бързо да убият малките птички. Повечето паразити са силно специфични към гостоприемника си и прикриването на собствената миризма е добра стратегия за предпазване от тях. Но нека да погледнем един друг, чисто практически аспект. Риск ли е всъщност това поведение? От изкуството на войната на Сън Цу знаем, че именно нападението е най-добрата защита и случаят е чудесен пример за това. Когато ловуват, хищниците имат доста предварителна работа и предварителна подготовка, като те дебнат продължително време своята жертва, захождат внимателно към нея и се стремят да държат нещата в пълен контрол. В този случай обаче, когато всъщност те са нападнати и то от скоростен нападател, идващ ненадейно от въздуха, те са принудени да преминат в глуха защита. В тази неестествена ситуация ролите ненадейно се обръщат и хищникът става жертва. Вероятно вече много от нас биха проявили съчувствие към клетите хищници, но и разбиране към смелостта на птиците, разбира се. Все пак какво ли не бихме направили и ние, за да осигурим комфорта и да гарантираме оцеляването на децата си. Повече любопитни примери за необичайното поведение при някои животни, както и новости в сферата на биологията и медицината, може да разберете в нашия подкаст Ratio Weekly. В един от последните ни епизоди, освен за дръзки птици кръци, си поговорихме и за смели раци, за нова революционна терапия на мозъчни тумори с магнити, за присаждането на първото изцяло бионично сърце и за най-надареното бебе в медицинските архиви. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/RatioBG или на ratio.bg/support. Епизодът ни се осъществява благодарение на Software AG, един от продуктовите софтуерни лидери в света с R&D център в България. Ако искате да научите повече за тях и екипа им, посетете страницата им на softwareag.com. Следете също нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Бъдете с нас и следващия път са още любопитни научни новини. До скоро!